Драги другари пчелари, преди да се представя, искам да ви съобща нещо, което разбрах тази сутрин. Днеска бил най-депресиращия ден в годината. 23.1. Какво му било депресиращото? Ами преди Нова година, какво ли не са ни обещавали? Та президент, та политици, ама вече се разбира, че само са обещавали. Второ, времето и то нещо ни изневерява. Уж студено, уж топло, ама грипа си върви. След това, цялата тая работа води до депресия, води до отчаяние. Защо? Ами каквото сме могли, сме поизхарчили през празниците, сега как да го компенсираме? Трудна работа. И затова казват, този ден бил най-лошия в годината. Затова, за да го преживееме, предлагат психолози. Първо, музика. Като казват рок-н-рол, а за старите, стари градски песни. След това, човек да вземе любима книга, стара книга и да я разгледа, да я прочита. Въпросът е да се преживее денят. След това, Muppet Show предлагат. Не знам, на мен не ми е толкова интересно, но на вас не знае. И освен това, най-накрая, и това съм аз, бе, аз идвам да ви развесела, бе, хора. Така, сега, да се представя. 50 години преподавам болести, биология по пчелите, пчелни продукти, какво ли не свързано с това. Освен това съм микробиолог, освен това съм и еколог. Освен това съм и кинолог. Бех направил един клуб на кинолозите, дойде една жена и вика, бе, тук кино ли ще се снима? Кино, нали? Кинолозия е наука за кучетата. Така, и сега, с всички тия различни деяния в 3 университета съм и основател на новия български университет. Имам 5 открития. Имам 220 научни публикации на 8 езика. Имам 32 книги. И много други неща. А пък пчеларски статии 500 или 600 или някои от вас ги знаят в списание Пчеларство, докато съществуваше. Сега вече никой не ще да пише за списание Пчеларство. В Пчела и кошер и в Пчеларски вестник. Но сега май само към Пчела и кошер се ориентирам. Докато стане готов той да ви разкажа какво направихме ние с Димо Димов. Вие го знаете, редактора на Пчела и кошер. Ние направихме така, че качихме пчели на покрива на хотел Хилтън в София. Не знам, чели ли сте за това наше начинание. То е интересно, защото има много други възможности, които открива. И сигурно дава хляб и за други такива деяния. Защо го направихме? Най-напред генералният директор на Хилтън София отишъл в Париж, завели го в Гран Опера и го качили на покрива, където има заведение. Казали, ела да видиш какво има. Какво бе? Ами пчели. Бе, как може пчели в центъра на Париж? Гледай ги, бе. И той казал, щом има пчели в центъра на Париж, ще има и на хотел Хилтън. Вика Димов и качват кошерите. Добре, ама не знаят какво ще стане. Защото чудат се, ако пчелите тръгнат долу и отидат в ресторанта и почват да жилат гостите, ако влезат в спалните им, какво да стане? 4 месеца те си мълчали за цялата тая работа и наблюдавали 4 кошера пчели. Какво ще направят? Оказало се, че нищо не направили пчелите, защото вие знаете, пчелите се интересуват от цветя, от нектар, от прашец, а не от разни такива, дето измислят разни неща. И тогава правят пресконференция, канат ме и мене. Сега аз се изсмях, защото заедно с професор Александър Тошков, някои от вас още го помнят, той е основателя на всичкото, което тук ние сега правиме, ние сложихме 2 кошера на булевард Прага на балкона му, на 2-ия етаж. Сега много ни беше интересно какво ще правят пчелите, защото точно срещу къщата му се намира градинката Доспад. Една чудесна градинка с много най-различни неща, които цъфтят едва ли не целогодишно. Сега ни се искаше да отваряме кошерите, да видим как ще реагират пчелите. Добре, ама той по-мъдрия
не задържаше, аз млад асистент, и ги гледахме главно през прозореца, те на балкона. Нищо не правеха. Минаваха си отсреща, връщаха се и носиха по 15 кг мед годишно. В центъра на София. Добре, ама минаха години, ние не сложихме повече кошери, нали? Не беше и нужно. По едно време професора ми казва: до тук беше, защо бе? Изглежда трафика се увеличил, става въпрос за колите, една преграда от ауспухни газове и пчелите вече не отидоха в градинката. И нещо друго. Пчелите умряха от глад в кошерите, а не от отравяне, като се мъчат да преодолеят този газ. Разбирате ли колко са организирани? Те някак си разбраха, че тук няма място за път напред. Умряха от глад. Понеже аз знаех всички тези работи, беше много лесно да обясня и на Димо, и на Жак, така се казва генералният директор. Той е един много симпатичен човек, швейцарец, че не е имало защо да се тревожат 4 месеца. Трябвало е само да попитат старите и патилите, да им се каже какво ще излезе от цялата тая работа. Сега ние продължаваме с този експеримент. А защо го правя аз? Защото вие знаете, навъдиха се едни олигарси, които заради зърното пръскат с какво ли не и унищожават пчелите по-головно. И това най-вече в Добруджа. Обадиха се пчелари от Добруджа и искат помощ. Аз съм в Националния браншови пчеларски съюз. Решихме да им заведем едно колективно дело на тези. Дело, което взехме за него интифа от Павел Кърлев. Вие знаете, Павел Кърлев често се явява по телевизията. Той е главният секретар на Федерацията на потребителите. Той води такива публични дела с по 16 000 души, които се оплакват от парното и от разните там организации, които направо ни лъжат. Като води ги с един адвокат в едно дело, в едно заседание и ги печели. И реших и аз така да направиме. Единственото вещо лице, ветеринарен лекар, е мой бивш студент и мой сътрудник, казва се Калин Костов. Казвам му: Калине, ще направиш една експертиза на всичките пчелари. Те първоначално загубиха 1000 кошера в Добруджа. Може би знаете за тая работа. А после още много, но колко не се знае. Но казвам, няма да искаш на никого пари. Това е едно. И второ, ще заведеме колективно дело. Като ще намериме пари от нашия съюз да го платиме, защото тези хора не могат, не искат да водят дела. Добре, ама дойдоха и казаха: съкън не дейте. Защо бе? Вика, дойдоха мутрите на уния олигарсите, нали, слугите, и казаха: слушайте бе, вие бояли ли сте? Некой палил ли вие пчелини? Ма всичко ще изгориме бе. И те казват: не дейте, моля ви се. Абе как не дейте бе, вие загубихте толкова кошери, как ще ги възстановите? Ето в такъв объркан свят живеем. Затова много по-чисто в центъра на София по отношение на всички тия пестициди и тежки метали, отколкото на къра. Независимо, че в закона пише: пчели не трябва да се отглеждат по-близко от 3 км от границите на града или населеното место, нали? Ще промениме закона. Ще ги гледаме в центъра на градовете, ще ги гледаме по балкони, по покриви, защото там е по-чист въздуха, там ги няма тия замърсители, които ги има навънка и заради които ние губиме пчели. Просто ще обърнем всичко наопаки. И затова предприех и аз такава начинание да гледаме пчели на покрива на хотел Хилтън. Като, първо, ние искаме да привлечеме хора. Идват чужденци, те се чудят какво да правят. Ние ще направим на Цар Киро номера. Ще ги качиме на покрива, ще ги облечеме като космонавти, ще бръкнем в един кошер, па ще им покажем какво има вътре. Знаете на Цар Киро номерата. Всичкото това, като им дадеме да си изцентрофужат мед. В една малка лаборатория им дадеме една част от пита с мед. Та на другия ден те да си подсладат чая или кафето с мед, който са видели как се получава и са го получили по собствен начин.
Заедно с това ние ще им разкажем куп интересни неща за пчелите, че имат 5 очи, че пчелите не спят, че живеят 40-45 дни, че пчелите от един кошер, които умират нормално, са 1 милион броя. 1 милион. Това са килограми пчели. Защото всичко това е интересно, всичко това ги интересува. Отделно ще им разкажем за другите неща, които аз сега искам да ви разкажа. Ако не стане, ще спокойно, аз имам по да говоря. И всичкото това, за да ги задържим в хотела. Успоредно с това, ние ще поднесеме куп ястия, направени с пчели. Аз ще ви угостта накрая, за това, че сте ми дошли тая вечер на гости, с чай от подмор, с подмор пане, хемендекс, с десерт от умрели пчели, с всичките тия работи. Защо? Аз от години се напъвам и разправям насекъде, не хвърляйте пчелите, те казват ми, какво да ги правиме? И аз ще ги. Нации, които ядат насекоми, никога няма да умрат от глад. Това са източните. Китайци, виетнамци, японци и така нататък. Ние хвърляме много голямо количество пчели, а аз от тези умрели пчели, от подмора, направих лекарства за хора, лекарства за животни и лекарства за пчели. И сега ще ви ги кажа. Всичкото може да се използва. Дали ще го ядете, дали ще го дадете на близките си, защото аз вкъщи правя такива фокуси, нали? Но главно пред гости. Жена ми като види и бяга. А е лекар и много добре знае, че няма по-чисто нещо от една пчела, макар и умрела. Тя не загнива, защото има толкова прополис вътре, толкова пчелно млечице, толкова мед и всичко това ги пази. А защо има толкова много мед и чая сладни? Вие ще видите, тук с бай Петър ще ви нагостиме накрая. Той искаше в началото аз да разправям това, което трябва. Класиката. Добре, ама не ми тръгва тук номер, аз затова използвам случая, но пак ще се върна и на него. Всичко ще кажем, бай Петър, спокойно. Ще забавляваме хората в този най-гаден ден в годината си, какво да правим. Защо сладни чая на умрелите пчели? Защото у пчелите има един инстинкт. Този инстинкт се е зародил, когато са били горски обитатели. Тогава най-голем враг за тях е бил горският пожар. Почне ли да мирише на дим, те веднага се насочват към меда, към запасите, напълват пчелните медните гушки и тогава излитат. Първо осигуряват храната. И същото правят и тук в този случай, когато им дойде ред да умират. Това е инстинкт. Не случайно ние използваме пушалката именно с този номер. Внушаваме им, че ето идва горски пожар. И те се хвърлят да вземат от меда, при което стават неподвижни или малко подвижни коремчетата им. Не могат да се извият, за да ни ожилат и по този начин ние спасяваме жиленето. Това е механизма. Така, ще стане ли тая работа? Още, добре, продължавам нататък. Сега, освен това, на покрива на хотела ние ще направим много неща. Като аз имам рецепти, които съм готов да ви предоставя за напитки, освежаващи от пчелни продукти, за коктейли от пчелни продукти, значи с малко водка, с малко туюной, за комбинации на мед с плодове, главно сухи плодове и ядки. Но не така, както ги продават, виделиха от турците и донесоха, сипне малко фъстъци, некоя форма. Не. Точно определени плодове с точно определен вид мед, за да се яви лекарство за дадена болест. И всички тия работи аз съм ги разработил и съм готов да ви ги предоставя, за да може да раздвижите бизнеса. Защото насекъде е жив умрял бизнес. А защо е жив умрял? Като гледам тук, само старци берат хмел. Тук, там по некое младо лице. Къде е смената?
И трябва нещо да се прави. Трябва на тия хора да им се внуши, че тая работа не е умрела, че има какво да се прави още и че има какво да се изнася още. Защото, вие знаете ли, срещнахме се с министъра на земеделието, който е мой бивш студент, мой възпитаник и мой секретар беше. А между другото, той направи един мой проект, който работех повече от 10 години заедно с такива като него. Това беше Агенция по контрол на храните. Това е мой проект. Но още не е завършен този проект. Те сега контролират само храните. Не са най-важни храните. Трябва да е контрол върху храни, стоки и услуги. Защото има толкова стоки, които се внасят от чужбина, главно от Китай, които убиват деца. Играчки има, които гърмат в ръцете на деца, китайски. Има кана. Намаже си някоя готина дама косата и тя вземе, че я опада. Развие алергия. Е такива работи. Контрола върху стоките също. А върху услугите? Там е сивата икономика. Трябва да се удари тя преди всичко, за да може тая държава да събере средства. А не да търси пъглите, такива като нас пенсионери, да ни взима по някой друг лев за данъци или за каквото и да било. Но тая е друга. Така, сега. Докато стане тая работа, аз ще ви кажа някои рецепти за лекуване с пчелни продукти на основни категории болести. Такива рецепти, с които аз работя. Аз съм апитерапевт. Имам кабинет в София. Той се намира в КНСБ. Обаче сега не хода. Много е студено, много е хлъзгаво. Пък и няма и кой да дойде, защото моите пациенти са главно хроници. Те вече не могат да си позволят да купуват все по-скъпите и по-скъпи лекарства. Те вече са се убедили, че от тези лекарства файда нема. Ето, вече отрекоха антибиотиците. Отрекоха и много други лекарства. С какво да се лекуват? Да легнат да умират ли? Не. Ще дойдат при нас, ние сме нетрадиционна медицина и ще им дадеме пчелни продукти. За да стане това, което още преди 2000 години са казали мъдреците: нека храната ви да е лекарство и лекарството ви да е храна. А у нас какво става? У нас мед се купува само при болен. Нали? И ние годишно, средностатистически българите, харчиме 300 грама на глава от население. А германците, които купуват нашия мед, харчат 15 килограма на глава от население. Защото за тях то е храна, а после лекарство. И ние трябва да обърнем цялата тази работа. Поради това почнахме една кампания от Пчеларския съюз, Националния браншови пчеларски съюз, който се помещава в КНСБ, на всека маса пчелни продукти. И за да накараме хората да дойдат, знаете ли какво направихме? Дойде един специалист по пленерите. Това му викали пленери в чужбина. И посред лето ние почнахме да събираме децата. Той носи една торба тебешири шарени, дават им се разни тебешири на градинки, където има асфалт. И те рисуват. Като им даваме да рисуват пчелна тематика. Освен това, всеко дете получава награда. Каква награда? И чак мед не може да им дадем още повече. Некои не трябва да ядат мед. Има, макар и много малка част алергични. Но им даваме... Аз си раздадох всичките стари пчеларски вестници, списания, защото там има и картинки, знаете, има интересни неща. Освен това, те като ги занесат в къщи, родителите им ги четат. Ето, възбужда се интерес. Ето е рекламата. И се получи така, че това действие почва да става търсещо. Аз обявих детска пчеларска академия. За какво? Да додат децата и вместо да скиторат по улиците и знаете какво става, едно наръчкало друго, едно убило баща си, трето не знам какво направило с баба си. Ужас, ужас, ужас. Да ги научиме на пчеларство. Аз имам опит с деца още от малки да ги занимавам, защото на времето, когато ветеринарният факултет беше до Министерство на външните работи, тогава ние имахме учебен пчелин, на който, знаете ли кой идваше? Млади даскалици с деца от предучилищна възраст.
Сега аз бех не такъв дебелан, бех личен, нали? Хем кавалер, хем млад асистент и всичкото това привличаше техните дъскалици. А децата много се интересуваха от това какво има в кошерите и аз умеех да им разправям това и онова. И имам опит за тази работа. Събрах деца, дойдоха. Сега ще го правим отново. Само че чакаме да се събудат пчелите, нали? И по този начин ние ще популяризираме пчеларството. Защото има много хора, които са заинтересувани. Аз съм един от основателите на Нов български университет, казах, похвалих ви се. Този, който фактически му беше първия шеф и още е председател на настоятелството, се казва професор Богдан Богданов. Той беше представител, пълномощен наш в Гърция. Доста време, по времето на Филип Димитров. Той ми казваше така: дай да направим и за пчелите тук, бе, дай да направим в Новия български университет. Много ни е суха материята, бе. Дай да разнообразиме нещо. Това са интересни неща, хората са любопитни. Добре, ама аз не исках там да правим разни работи, защото тия хора, той и другите, печелят много пари. Всичко при тях е много скъпо. Нали? Дори искаха ветеринарен факултет там да направя. Как да направя? В нашият ветеринарен факултет български, който и да е той, идват деца на народа. Как ще плащат те по 1000 левове? А толкова плащат там. Нали? И му отказах. Но независимо от това, има къде ние да популяризираме нещата, които правиме, за да може да се харчат и действително да стане храната ни да е лекарство, лекарството ни да е храна. Ще го бъде ли или няма, или да карам поред? Пробвам още веднъж и... Добре. Така, сега да ви кажа някои рецепти. Едно от най-съществените неща по линия на нашето лично здраве е имунният дефицит. Особено в този сезон. Липсва ни достатъчно имунитет. А откъде да го има? Нито храната качествена, нито живота качествен. Освен това, ние сме в състояние на адинамия. За да идеш да спортуваш, знаете ли колко трябва да платиш в един фитнес клуб? А и какво ще покажем там на младите дами? Разни увиснали шкембета. Не сме вече за там. Да тичаш сега на стари години, най-много си изкълчиш някой крак и затова не ставаме. Да, така че това е минало. Но много други неща ние можем да направим с помощта на пчелите, на пчелните продукти. Най-напред ще ви разкажа за себе си. Преди 17 години ми откриха рак на дебелото черво. Толкова изрязах. Един леген от дебелото ми черво. 80 см. И ме пратиха на всички видове лечения. Химиотерапия, лъчева терапия, курортна терапия, не знам каква терапия, не знам каква. Курортна, хубаво. Обаче химиотерапията, с която се започва, е много гадно нещо. Почва да ти се повръща адски. Да не говорим, че е много скъпо, но айде, на мене, синът ми, жена ми, ние сме медицинско семейство, плащаха. На третия, четвъртия ден в ИСУ правиха тези неща, а ти правят през ден вливания. Легнеш и венозно. И почва да ти се повръща страшно. И това нещо продължава 45 дни. На третия, четвъртия ден аз казвам на доцентката там: до тук съм, довиждане. Тя казва: чакай, Караджов, ти отиваш да се самоубиваш ли? Това може да те излекува от рака. Не, казвам, аз ще си направя препарат. Аз съм много добър имунолог. Аз направих такива ваксини, които са световно достояние, с което спасих по социалистическо време стотици хиляди новородени. Телета, прасета, пилета, агнета, каквото искате. Нали? С такива препарати. Защото разбирам имунология. И знаете ли какво направих? Нещо, с което аз 16-17 година лекувам рак у хората. То е следното. Най-напред аз много вярвам на
лактобацилите, млечно-киселите бактерии. Това е нещо, с което Бог ни е дарил. Само нас. Ние сме единствената държава, в която има лактобацилус булгарикус. Българска бактерия, да. Много вярвам. Добре, ама бактерията на... Аз съм микробиолог. Бактерията на киселото млеко е много нежна. Сега като бръкнат киселото млеко, няма я. Ама тя веднъж го е подквасила. Обаче после вече няма условия за развитие. Киселината стане повече, променят се съотношенията. Затова аз използвам не тая нежна бактерия, а използвам една много близка до нея, която я има в зелето, в краставиците, в чушките, в доматите и като ги турнете в малко вода и малко саламура, стане туршия, стане кисело зеле. Това го няма по света. Хората нямат кисело зеле. Хората имат вкиснало зеле. Ако искат да правят такова. Значи, моите лактобацили са от вида лактобацилус плантарум, които са повсеместно разпространени по всичко българско. Значи, най-напред аз слагам зеле. Взимам 50 кг зеле, но добре го почиствам и да е пресно изрязано, не да е стояло некъде много дни. Поставям го в един бидон пластмасов, зелените, знаете ги всичките. Той събира 100 литра. Всичко, и зеле, и вода. Като слагам зелките нагоре с кочаните, така, делна малко, и слагам една лъжица морска сол. Ама не йодирана морска или някаква друга. Чиста, натурална морска сол. Но слагам толкова сол на цялото количество, колкото искат лактобацилите, а не колкото ние искаме да не ни шупне зелето. Разбирате? Защото това, което ние правиме и което е целта, да получа зелев сок с много ниско съдържание на сол, за да може да си го пиеме и ние, болните от сърдечни болести, болните с високо кръвно. Иначе другото не можете да го пиете, много сол вкарате в организма. Това е белата отрова. И сега, тая малко количество сол е 900 грама на целия бидон. На 100 литра. 50 кг зеле, 50 вода. Казвам ви го, за да си го направите и вкъщи. Не е против рак, не ви желая такова. Но то е много хубаво средство против простуди, против грип, против всекакви заболявания на горните дихателни пътища, които са присъщи на този сезон, особено при сниженото ни ниво на витамини. След всичкото това, ако се съмнявам, че може да шупне зелето, защото аз правя и посред лето зелев сок и го давам на болни от рак. А никога не взимам пари за това нещо. Той е болен от рак и пари ли да му взимаш? Не. И го давам в бидони по 11 литра, тия да си купувате вода. Да вземе, пие. И му мине. От рак никой никого не е излекувал. Но въпросът е да му продължи живот. Ето аз моя живот продължих 17 години по този начин и до сега нямам загубен, умрял пациент. А ми се обаждат за това нещо и хора от чужбина. От Кипър, от Гърция, от Югославия, от Сърбия и така нататък. Какво друго слагам? До тук вече размножих лактобацилите, ясно, нали? Това е един много мощен имуномодулатор. Но не е достатъчен. Второто, което слагам, това е всичко, което ми е вкусно, за да стане един чудесен зелев сок. А това са 2-3 ябълки, 2-3 дюри, 2-3 лимона, слагам кочан царевица. Понекога слагам и други неща. Кога понекога? Ами когато времето стане много топло. Тогава или сипа вътре 1-2 бутилки оцет, защото лактобацилите искат кисела среда, нали? Те това правят. Произвеждат млечна киселина. Или слагам пчелен мед. Толкова колкото не съм сложил сол, защото ако отворите всяка готварска книга, вътре пише 2,5% до 5% сол слагате, за да ви е хубаво зелето. Аз слагам по един буркан пчелен мед. И приятели викат, то ще стане сладко, дето го прави, ще стане друг път. Лактобацилите го изгрискват веднага, намножават се масово и става един чудесен зелев сок. Естествено, няма да е хубав, ако не сложи една червена зелка, така за декор.
Когато стане вече по моя вкус и резливо и така както го обичам, аз го пресичам, като убивам всичките микроби, включително и лактобацилите. Как? Като слагам на това количество зеле 350 грама прополис на прах. Нали знаете как се получава прополис на прах? На тия пластмасовите, дето като ги сложите вътре, пчелите ги запълват, докато го разтърсите после, пада прах. Така. Тогава този прополис убива всички микроби, включително и лактобацилите, и консервира това, което съм получил, и то може да трае 10 години. А и повече. Сега, до тук добре. Значи вкарах и прополис, който е много мощен имуномодулатор. Увеличава имунитета. Много мощен. Вкарвам още нещо. И това вече е мой патент, който се възприема в целия свят и вече масово се прокламира. Вкарвам хрян. Лютивата билка хрян. Обаче, не е ни такива тънки коренчета, дето ви продават по пазара като маймунски пишки, дето за нищо не стават, защото от този корен трябва да извлека сок. А за да излезе сок, трябва да бъде поне 6 см в диаметър корена. Нали? Слагам настърган хрян. Да. Ако не мога да намеря на пазара точно такъв, има готов настърган в кулинарните магазини, обръщам вътре едно такова. И сега, едно бурканче. Защо ми е този хрян? Лютивите вещества убиват вирусите, причинители на рака. А се оказа това, което аз от години разправям, но нашите хуманни лекари, не искам да обида, ако има тук такива, но не щат да го възприемат, че тези форми на рак, които са най-опасните за хората, се предизвикват от вируси. Това е заразна болест. Рак. Заразна болест. Така че, като сложа това лютивото, аз убивам и вирусите. До тук действах на имунитета, на белите кръвни клетки да улавят там каквото намерят. Сега вече директно и вирусите. Нещо повече. Препоръчвам на болните да ядат лютиво колкото могат. Какво е лютивото? Чесън, лук, пресен, всякакъв, нали? Сок от лук, такъв голям, воден, всякакъв. И люти чушки, колкото може. Яжте лютиво и се не бойте. Това ще ви спаси от вирусите, които са във вашия организъм. И ако, не дай си Боже, има и такива, които предизвикват рак, ето ви е профилактиката. Сега, когато се разчу за тая моя дейност, дойде при мене чудото. Това е академик Чудомир Начев. Той е вече покойник. Той направи преврат в нашата медицина, като събираше всяка седмица лекарите на такива събирания, каквито ние пчеларите си правим от години, което показа колко сме мъдри. А сега лекарите са штуки рак. Събираше ги на ето така, да си говорят, да си преговарят нещата, да се учат един друг. И когато разбра това нещо, той вика: ей, ти си оцелил тук десетката, бе. Защо? Скоро, вика, прочетох, че лютивите вещества в щатите ги определят като най-активните срещу вирусите. А срещу вирусите няма антибиотици. Нали? И ето такива неща трябва да им действат. И пак повтарям. 17-та година аз не съм изпуснал пациент. Да изпусна какво? Значи да ми умря. А знаете ли кои най-много ми идваха и сега най-много идват? Оперираните от рак на гърдата жени. Защо? Има закон, който им дава безплатна възможност 2 пъти годишно да отиват на профилактичен преглед. Ама ходят ли? Ходите ли, госпожа? Добре, ама повечето не ходят. А знаете ли кога отиват? Когато гаджето и напипа една бучка в циците и тя тръгне тогава. Правят и операция. Добре, ама хирурга казва: слушай, Булка, стигнах до където можах, до между ребрата. А кое е поразеното се вижда, то стои с един розов цвят. Защото това са лимфни възли между ребрата, които са засегнати от раковата болест. Изчистих каквото можах, ама по-навътре не мога да влеза, защото ще се разхерметизира гръдния кош и човека ще умре. Затова
С добро сърце го правих, обаче дали ще ти мине Божа работа. А никой не е излекуван с Божа работа. За да излекуват некого, още от много древни времена, мъдреците са карали хората да ги боготворят. И едва тогава един лечител може да окаже влияние на един болен от рак. Просто лечителът трябва да поеме отговорността, да каже: слушай, такива като тебе съм излекувал не знам колко. Нали? Вярвай ми, прави това. И ура! Село Цветна Свет. Какво друго помага? Помага кошерен въздух. Знаете ли какво е това кошерен въздух? Нещо страшно. Знаете ли, че най-много живеят на света генералите, а на второ место пчеларите, именно заради този кошерен въздух, че го дишат. Това е всичко, което излиза от кошера. А какво излиза? Най-напред миризма на прополис, след това миризма на пчелно мличице, след това на мед, след това на отрова, на каквото искате. И пчелара го вдишва. И това го прави дълголетник. Не друго. Не че стоял на чист въздух и така, нали, на хубаво време на слънчице. Много хора стоят на слънчице, обаче не стават дълголетници. Как да вкараме кошерния въздух при хората? И още повече при болните. Аз съм излекувал, просто нормализирал хора болни от рак и с кошерен въздух. Един кошер, ако е на ниско, ако живее на ниско човекът, долу, извън стаята. Ако живее на високо, на покрива. Ето на тези блоковете, дето са с плоски покриви, спокойно можете на това да качите кошери. Ще вземете тези тръби, които са за прахосмокачки, въздухопроводни. И ще ги прекарате до спалнята на болния или до вашата спалня. Защото това не само лекува, а и ви пази от безсъние. А ние всички по едно време почваме съвсем да си объркваме съна и да не спим. Ето, например, аз всяка нощ се забуда в 3 часа и за тук съм си донесъл една книга. Знаете ли каква книга? Лечебно действие на водката, на бирата и на виното от руската народна медицина. Нали? Книга издадена от тия Бай Гроздан. Знаете кои са Бай Гроздан? Популярна. Но има такова лечебно действие. Така че, използвайте този кошерен въздух. Един наш колега, той се казва Евгений Павлов, доктор Евгений Павлов. Некой може би го знае, той пише по вестниците. Павликени. Така, да. Той има 2 пчелина в Павликени. Това лето, когато правихме в Албена всичките тия работи, той също присъстваше. Преди това бех срещнал Чирков и му казвам: слушай, колега, ти правиш болници по цялата страна. Във всяка болница трябва да има апитерапевтичен кабинет, да лекува с пчелни продукти. Той казва: това е чудесна идея, обаче вика, само на едно место мога да я направя. Къде бе? Във Варна. Защо? Там болницата е моя, на другите места не е моя. А прави в Пловдив, прави в Сливен и където щете. И вика: слушай, подготви един или ми намери един апитерапевт да дойде във Варна, сега това лето. И аз му казвам на Евгений, стига си висял в този Павликени, бе. Аде да те прата във Варна при Чирков. Ще завеждаш един апитерапевтичен кабинет. Ама 2 кошера имам в Павликени. 2 пчелина. Закарай си ги до Варна, бе, там колкото искаш места за пчелини и за кошери, каквото искаш направи. Още мисли Евгений. Докато мисли, ще взема аз да ида това лето да изкарам 6 месеца. Хем ще му направя апитерапевтичен кабинет на Чирков, хем ще си изкарам на морето. Така, натам я мисля. Още не съм го казал вкъщи, защото не знам булката Калинка, това е жена ми, как ще реагира. Почваме с апитерапията. Какво е апитерапията? Трябва да ви кажа, че
японците обявиха 21 век за век на апитерапията. Когато стане въпрос за българско участие някъде, по конгреси, по света, по естради, те се интересуват от две неща. Първо, апитерапия има ли? И второ, има ли хореотерапия? Знаете ли кой е хорео? Хората. Дето подскачат. Лекували страшно много болести, бе. А ние имаме неравноделни тактове, които те се мъчат да усвояват. Вие гледали ли сте японски хор как пее български народни песни? Ама го пее. Пее го, докато не го научи. Кой знае с какви мъки ги учат тия работи? Те не са им присъщи. Но ги учат, защото са нужни. Сега, цялата тая работа с апитерапията ние трябва да я докараме до един съвършен вид. Защо при нас апитерапията е толкова важна и ценена от другите държави? Защото тя има хилядолетна история. Става така, че у нас още от пещерно време са съжителствували пещерният човек и пещерната мечка и пчелите. Там са живеели те. И когато са се срещали пещерната мечка и пещерния човек, знаете в вреда на кого е било това. Целият му гръб или цялата ръка надраскана, мускулатурата свалена. Единствен лек бил пчелния мед. Взимат го от пчелите, които са пак там, в пещерата, мажат. И ето минава. От ония времена има един стар български лек, казва се благ мехлем. Може би сте чували, може да го имате и в къщи. Това е пчелен мед, свинска мас или гъша мас и напоследък си се тига да слагат по-малко прополис. Ама миналото не са знаели как действа прополис, така че тия две съставки. Благ мехлем. След това идват богомилите. Богомилите винаги са имали един вожд, дедец се е казвал, който е бил лечител, лекувал е с пчелни продукти. Тия богомили 10-12 век тръгват по целия свет. Във Франция се наричат катари, на други места други, но разпространяват българската идея и пчелните продукти. Майсторлъка да лекува с тях. После идва вече във време, което можем да проследиме хронологически. Има писано нещо. Братът на цар Симеон Велики. Това е Боян Магесникът. Той е бил лечител и е лекувал с пчелни продукти. Това е 9-10 век. А след това идват хайдутите. Във всяка чета е имало по един лечител, който е лекувал ранените с пчелни продукти. Във всяка чета. И това продължава. Знаете ли кой е бил много добър такъв с пчелните продукти? Този Миткалото, сътрудника на Левски. Да. И така продължава, докато се стигне до Петър Дънов, докато се стигне до Петър Димчев. Петър Дънов е учил медицина в Щатите, но Петър Димчев е един офицер, бе. Обаче той го знае от къщи, от баба си, от това и става прочут народен лечител. Стигне се до Ванга. От Ванга има рецепти с пчелни продукти. Аз съм ги публикувал по вестниците нарочно, за да се види как всичкото си върви. Има си логика. А след това се стигне до такива като мене. Така, затова ви приканвам. Вие сте длъжни да сте лечители, апитерапевти за себе си и за семействата си. Защото вие произвеждате тия пчелни продукти. Нали? Ако не става да го продавате, ако не тега, нищо. Правете го за себе си, правете го за семействата си. Видяхте какво тук пише. Така, минаваме на класификацията. Едни от пчелните продукти са с хранително и лечебно действие. Това са пчелния мед, пчелния прашет, пчелно млечице и търтевото млечице, апилернил. Тези се и ядат, и с тях се лекува. А другата група пък, за които по-късно ще говорим, се използват само за лечение. Сега да говорим за пчелния мед, така както ми е наредил бай Петър. Пчелния мед представлява главно два вида захари.
Едните са глюкозата, а другата захар е фруктозата. Това е млечна, такава плодова захар и другата, която е тръстикова захар или да, такава. Сега, тези две захари са интересни с това, че те нямат нужда да се смилат в организма, защото много бързо се разграждат. Още от устата започват да се резорбират, стигат до тъканите, до клетките и им придават енергия, което е много важно. Много важно за подрастващи деца, много важно за спортисти, много важно за преболедували, много важно за всеки, който е загубил, ако щете, и вяра в живота. Просто повдига му се настроението, всичко добре. Затова челният мед от край време се е използвал като много важно тонизиращо средство. Видове мед. В света има описани 100 вида мед. У нас има 15 вида. Най-ценният за у нас, пък и по света, е акациевия мед. Сега ще ви покажа един акациев мед, вие ще кажете, вътре няма нищо. Нали? В бурканчето. Акациевия мед е прозрачен. Ако го сложите в кристален съд, в кристална купичка, той не се вижда. Той се съсирва много бавно. Коагулира чак на 8-я месец. Представлява много ценно средство за лечение. Първо, на уши, нос, гърло. Второ, за повдигане на имунитет. Трето, за всички от тук до края стомашно-чревни болести. Какво значи от тук? Като почнете от парадонтозата, от афтите по устните, от херпеса дори, да? Минете през всичките гастрит, колит и така нататък и стигнете до хемороиди. Всичко лекува. И накрая действа против безсъние. От това по-хубаво здраве му кажи. Ето го акациевия мед. Сега ще ви го дам да го гледате, а после ще ви го дам да го вкусите. Защото това е десерта на менюто, което съм определил за вас. Знаете ли какво съм сложил вътре? Коремчета на подмор, на пчели. Но вижте наоколо, все едно, че няма нищо. Ако щете, отворете, помиришете, бракнете, за вас съм го донесъл. Друг много хубав мед, липовия мед. Чудесен. Той действа преди всичко на белите дробове, на респираторната тъкан, на всички горни дихателни пътища, на уши. Липов мед, чудесен. Сега, когато говорим за медове, трябва да ви кажа, че аз практикувам нещо, което е много важно за мене. Препоръчвам липов чай, липов мед и липов прашец. Разбирате ли? И трите. За да може да се получи едно целенасочено действие, което идва от липата. След това следват кестенов, следват сега рапичен, един, който нищо не струва, но ето и до него стигнахме. Най-различни други медове, слънчогледов. И напоследък дойдоха много медове, които идват поради това, че ние сме страна, в която растат етерично-маслените култури. Лавандула, рапица и други. Там не рапица, ми това... Да, кориандър и другите, всичките. Всичкото това ни открива големи възможности. Много лесно е да се получи монофлорен мед в съседство с големи блокове, каквито има в Розовата долина. Това са тези етерично-маслените култури. А ние сме много тънки по отношение на монофлорния мед. Защо? Един аржентинец има 60 000 кошера и тогава той се смята за богат. А у нас, ако има човек 60 кошера, си хвърля капата и мисли, че кой знае какво е направил. Нали? И тогава той може тези 60 000 кошера как да ги разположи на една голема територия, че в определено време
Едни кошери да му дават един вид мед, друг, трети, четвърти и той да е монофлорен. Сега, този, който ви дадох и моля да не изчезне, е монофлорен, защото е получен на едно чудно място. Това е Силистренско. А какво му е чудното? Няма предприятия. Имаше едно за електронни машини, не знам какви там слушалки, те го ликвидирах. Имаше друго за камашит. То не замърсява. И да работи, ама и то не работи. И тия хора там вадат страшно чист мед, защото край Дунава, Дунавската равнина е едно от местата, където се получава най-много мед. Другото място е Добруджа. Третото място, това е мановия мед в Странджа. Защото той идва от Дъба. Но за него после ще говорим. Сега, стигнахме до пчелния прашец. Пчелният прашец е много велико нещо. Сега, той съществува в различни разновидности. Ние имаме цветен прашец. Ако тръгнете през един блок с слънчоглед и изтръсквате всяка пита, вие ще насъберете килограми прашец, но той е цветен, той не е минал през пчелите. Втората категория е пчелен прашец. Какво правят пчелите на този прашец? Ами за да го слепят в топчета, които да го пъхнат тук в кошничките на третия си чифт крака, те го смесват с слюнка. А знаете ли каква е слюнката на пчелите? Пчелно млечице. Това е слюнката. Така че той е смесен с пчелно млечице. И третия вид, най-хубавия, ние нямаме и дума за него, казва се перга. Това е руска дума. Знаете кое е перга? Когато се вземе прашеца от килийката, където вътре има и млечно-кисели бактерии, които са ферментирали, има и прополис, натъпкане и куп неща, за които вие знаете. Всичкото това е страшно лечебно, но при едно условие. Самите трашинки, прополисовите зърнца са покрити с целулоза. Това са мъжките полови клетки, изключително богати. Най-много богати на витамини. 27 витамина има вътре. И най-лесно усвоими витамини. Тия, които ги купувате в това, там няма никой, там няма и витамини. Нали? И те се усвояват 5 до 10 на 100, а колко струват? Имам предвид в таблетки. Но направиха изследване и видяха, че в повечето от тях няма витамини. Ще никой не слага витамини, нали? Казват ти сега ще се излекуваш с тая. Ще се излекува? Да. След това, друго важно за прашеца е да разрушиме тая целулозна обвивка. Как става? Много просто. Ще ви кажа един общо прият начин и един начин мой. Патент. И ги запомнете и двата. Едното е. Взимате 100 грама кисело млеко, слагате толкова пчелен прашец, колкото ще поемете като доза утре. Зависи от това дете ли сте, голям ли сте, лечебна доза ли, профилактична доза ли, но общо взето слагате примерно 3 супени лъжици прашец. И това нещо го пъхате в хладилника през цялата нощ. Киселото млеко и по-точно млечната киселина разяждат целулозата и като го извадите на другата сутрин, то е или позеленело, или с черен цвят, ако става въпрос за прашец от мак. Прашеца от мак е черен. Или кафеникаво, или там, зависи от прашеца. Значи, извлечена е активната част. И тогава вече си взимате от това кисело млеко, изяждате дозата за дена. Вечерта пак си правите същото за другия ден. Вторият начин, който ви го казвам, е така. Това е. Разлага се целулозата, ако я поставите прашеца в сода за хлеб, в сода бикарбонат. Няма нужда от кисело млеко, няма нужда от това. Но това със содата бикарбонат е по-приложимо за прополиса. Сода бикарбонат разлага прополиса, докато всички мислят, че само спирта може да го разлага. Не е верно. Сода бикарбонат разлага прополиса. Защото иначе, знаете, той е на смолиста маса и за нищо не става. Трябва да мине в разтворима форма.
Така, сега, много е важно прашеца да се получава монофлорен от различните растителни видове. На това най-големи майстори са пловдивските пчелари. Там има един Яковов, който си направи своя система. Сега, какво е важното? Важното е да търсиме възможност да получиме монофлорен прашец. А как става? Става като знаеме точните дати на цъфтежа от до на различните медодайни култури. И тогава, преди да влезе, значи в цъфтеж, вадиме магазина или вадиме там, каквото имаме, пити или нещо друго, и слагаме нови. За да може, почне ли да идва следващият вид по растение прашец, който прашец дава възможност да бъде монофлорен. Защото ние знаем, че примерно в Троян глога цъфти от май до юни. Нали? От еди кой си май до еди кой си юни. И в този момент ние можем да хванеме глогов прашец, защото от глог нищо друго не излиза, само прашец. Има един майстор, който продава глогов прашец на Жоро Илиев в София. Но единствено това може да прави Емилия. Но и той е важен, защото глога е много ценно средство срещу най-различни сърдечни болести. Е това, което и давате пчелното млечице. Нещо повече. По това време разни издути, надути акари от Вароа Якобсони също идват по главата на майката и се хранят с пчелно млечице. Най-лесно на майката, при майката, нали? Тия работи ние трябва да ги знаем като биология, като факт, за да можем да разбереме как можем да получим чисти проби от тези продукти. Сега, специално за пчелното млечице, фалшификацията, знаете ли как се прави? Слагат вътре личинки от пчели. Нали? Сега, и самите личинки, и пилото, и те са лечебни, ама не е пчелно млечице. Защото в пчелното млечице има така наречените деценови киселини. Беше време, когато много се търсеше пчелно млечице, предимно в арабския свят. И тогава ЦКС, говоря за преди 40 години, го изкупуваше на една висока цена. 1 килограм пчелно млечице струваше колкото един Вартбург. 19 000 лева. И много хора от пчеларите зарезаха мед, добик, глупости, правят пчелно млечице. Добре, ама дойде време, когато излезе една статия немска и вътре пише: пчелното млечице има лечебни свойства тогава, когато минути след като се извади от кошера, се постави на минус 18 градуса в фризер. И нашите пчелари се озъбиха. Защо? Кой има фризер на пчелина 20 минути след като го извади да турне пчела? Никой. И тогава започнаха да не го изкупуват и хората от Близкия изток. ЦКС събра 150 кг изкупено пчелно млечице и обяви между нас. А ние млади такива, търсиме изява. Научни работници, преподаватели в областта на пчеларството. И казва: идва Световен конгрес по ветеринарна медицина в Мексико. Който намери метод за доказване на пчелното млечице, отива в Мексико без пари. Юрнахме се ние да търсиме метод. Докато търсиме метод, тия 150 кг чакат. По това време в нашата катедра беше Александър Станков. Той беше председател на Съюза на пчеларите по едно време. По негово време, за да изразходват тия 150 кг пчелно млечице, един измисли една напитка. Тя се казваше амброзия. И в Южна България се продаваше нещо като не кола, а като швепс. Едно такова жълтеникаво, може би сте пили. Знаете ли как изразходваха пчелното млечице? Комисионно. Турнат в един грамаден казан другите съставки на тая амброзия
и сипат вътре 1 кило пчелно млечице и се подпишат всичките. И така едно по едно народа го изпи. ЦКС-то излезе на 0, иначе 150 кг. Голяма работа. Сега, оказва се, че самото пчелно млечице все още има неразгадани вещества, които ние не можем да прозреме, колкото и да сме напред в науката. Но това вече е друго. Вие знаете, че пчелното млечице, като се дава на една личинка, от нея става майка. А като не се дава или по-малко се дава, става пчела работничка или става търти. Ето всичките тези неща са важни, но какво е важното за пчелното млечице? Некои от вас го получават. Ето Петър ми се похвали, че го има. И може, ако се заинати, да го получава. Пчелното млечице повдига имунитета, има много важно действие върху растежа на организмите. Затова давайте го на децата си. Давайте го на старците като нас. А защо на старците? Първо, дига самолета. И второ, няма да ви побере косата. Аз го разправям на всички жени. Давайте пари за пчелно млечице, не ги давайте за боя за коса. От боята куп неприятности. Пчелното млечице пази косама. Знаете ли кога побелева косама? Гледайте моя какъв е. Побелева, когато вътре осевият цилиндър на косама се наруши по някакъв начин и проникне въздух. Този въздух прави косама бел. Ще кажете, абе ти като толкова много знаеш, защо ти е толкова бела косата? Това е генетично, на майка ми беше така, на баба и други, нали? По тая линия идва и не може да стане. Но аз имам един приятел. Той се казва Стоян Попов. Аз съм на 77, той е на 87. Вчера се видяхме в аптеката. Викам, абе Стояне, нема ли за нас някакви барове, някакви такива стриптис места да се срещаме, а ние в аптеки се срещаме. Ще почваме да се срещаме и по погребение. Той вика, мани, но не се боя за себе си. Защо? Той произведе много големи количества пчелно млечице и научи много хора как се прави през годината. Попов, защото попски син, баща му беше попа на черквата на Черковна. Улицата Черковна в София носи името на черквата. От това пчелно млечице, което той произвеждаше заедно с дъртия поп, той купи един страхотен апартамент. И не само е хубав апартамента, той е до малък градски театър зад канала. Това е до театър София. Той има дърворезба страхотна, каквато сигурно само във ваши къщи има. Не знам, аз не съм влизал във ваши къщи, но тук сте, нали, майстори. Което значи, че с много пари и с много ценни майстори е правилно. Той до ден днешен взима пчелно млечице, като стига до половин грам на доза. Обикновено се взима колкото ризово зърно, слагате го под езика. Той взима половин до 1 грам на ден, за да му действа. Косата му е, какво да ви кажа, повече са черните косми като на тебе, отколкото са белите. Да. 87 годишен човек. Жив, здрав, прав. Така е. Давай нататък, че замръкнахме. Така, ето го апиларнил. Това е личинките на търтеите, когато са на 10-тия ден след излюпването. На 11-тия ден търтеевите личинки се запечатват. Вече преминават в друга фаза. Преди да са запечатани, тогава се изтеглят с една спринцовчица или с клечка или с каквото искате. Или още по-лесно го прави Неделчо Неделчев, той е известен пчелар от Кърджали. Гледа майки, всичко гледа. Той вика, взимам на жената старите чорапи и слагам далаците. Изцеждам. Каквото изтече, това го пия. Така, ето го и бай Петър, и той може да ви каже как действа с далаците. Но после ще му дадеме думата, сега аз не я давам. Та значи, това е нещо много ценно. Страшно ценно, не го хвърляйте в никакъв случай.
И четете какво притежава. Пчелната отрова представлява единственото вещество, произведено от пчели, което е признато в Щатите за лекарство. Щатите имат агенция за храна и лекарства. Много строга. Там, за да прокараш едно лекарство, трябва ти 10 години експерименти и 2 милиарда лева за опити за ново лекарство. Сега, всичко до сега се правеше така. Получава се пчелна отрова, отива в предприятието, ето като вашия завод за лекарствени средства тук, и се пречиства. Прави се един разтвор, той се вкарва в ампули и се казва в българското законодателство меливенон. И от тия ампули вадат, лекуват. Добре, ама оказа се, че това точно, което лекува, не било оставало в ампулите. То го има у пчелите. И затова почнаха да използват ожилванията. Сега, най-напред почнаха руснаците. Трябва да ви кажа, че аз много уважавам руснаците, защото от тях човек може да завърши висше образование като пчелар. Висше образование пчелар. Руснаците имат световно известна болница, която лекува само с ожилвания. От цял свят ходят неизлечимо болни хора. От какви болести? Алцхаймер, диабети, всички, АБЦ, така нататък. След това мултиплена склероза и ред други болести. Тези болести са много. И за тях руснаците действат с пчелна отрова. За тях е най-просто нещо да излекуват дискова херния. Знаете ли какво правят? Идва болния, турнат го да легне по корем и му пуснат една пчела да го ожили. Ако до другия ден не се появи зачервяване, което значи, че той реагира на пчелната отрова лошо, в смисъл свръхчувствителен, слагат му 2 пчели от двете страни на гръбначния стол. Ако и този ден пробата излезе добра, а повечето хора са такива, много малко са алергични по отношение на пчелната отрова. Тогава вече му правят пасаж. Какво значи? Почват да слагат 2 пчели, 4 пчели, всеки ден увеличат 8, 16, 36, могат да стигнат до 240. Почивка. Айде пак отново. И хоп, човека излекува. Аз лекувах един младеж, той беше 15-16 годишен, който не беше стъпвал на краката си, само с количка. С такова ожилване. Докарах го до положението да може да стои прав. Това беше чудо невиждано за семейството му. Нали? По-нататък не съм действал, защото аз съм ветеринарен лекар и едва тая година получих разрешение от Световната здравна организация, благодарение на този симпозиум в Албена, да лекувам хора. До сега нямах право. Ветеринарен лекар съм, не мога да лекувам хора. Затова до някъде. Много може да се направи с тези ожилвания. Много. И при много болести. И сега това нещо аз го правя едно по едно. И който се интересува, стар, млад, мъж, жена, хермафродит, да идва да го правим заедно, за да го разпространяваме, защото е много ценно и много важно. Ето това е пчелната отрова. Как се произвежда по българския метод, знаете ли? Или да не ви го казвам? Казвайте, да казвам, да не казвам. Айде. Един дърводелец прави следното нещо. Поставя като струните на китара 6 голи звънчеви жици. Опъва ги на една дъщица. Отдолу закрепва едно стъкло. Косо на тия 6 поставя една друга гола жица, но толкова дебела, че да е по-малко разстоянието между тези жици и тази жица, отколкото е дебелината на тялото на пчелата, което значи половин сантиметър. Е така. Това нещо го слага на прелката
И то тогава, когато най-много се движат пчелите, 11-12 и така. Всяка пчела, която минава, я удря ток, защото едните жици и косата жица са прикачени към двете фази на акумулатор. Удря електрок. Тя казва и излетява. Толкова. Не и се отразява лошо. Нито умира, нито се нарушава медодобива и така нататък. Но тя реагира спонтанно, като жили стъклото, не може да го ожили и оставя една малка капчица пчелна отрова. Тая капчица изсъхва. След малко пчелара или дърводелец, или който измъква стъклото и се на нощче за бръснене изчегъртва този бел прашец. Това е българския метод. Световно известен по цял свет. Да. Можете и вие да си го направите. И вече с тази отрова оттам нататък да правите сума неща. Ако ви трябват рецепти, аз съм написал над 1200 рецепти. Ето ми ги рецептите. Сега, ако ми кажете една болест, която иде, слагаме я на компютъра и компютъра веднага връща всичките рецепти за тая болест. Комбинация от пчелни продукти, от билки, от сокове, плодови, зеленчукови и от чайове. Нещо, което аз не мога да запомня никога и не е нужно. Ето го тук, всичко е вътре. Ако искате, сега може да направим такава демонстрация, стига да не сте огладнели много. Така, сега стигнахме пак до това, че ние можем да използваме за цели категории болести пчелни продукти. Например, при рани. Аз напоследък давам в кабинети, които имат много сериозна клиентела по ветеринарна медицина, прополис. 5 на 100. Вместо йодова тинктура. Много по-добър резултат. Първо, много е по-евтино. Второ, йодовата тинктура потиска левкоцитите, белите кръвни клетки. А прополис е напротив. Нещо друго, прополис едновременно обезболва и помага за гранулацията на раната. И тия колеги, млади, нали, на които съм дал това нещо, викат: давай. Ето ти едно место да върви края. Сега, аз отминах го това. Пчелният клей намира много сериозно приложение в мебелната промишленост. И унгарци, италианци, французи купуват наш пчел клей избелен. Избелват го с силна киселина или силна основа. При това той вече не е клей, той не е годен за лечение, той не е годен за пчели. Обаче уния с него мажат мебелици. Не само ги мажат, а смята се, че Страдивари е направил тия прочути цигулки, като е мажел с пчелен клей цигулките. При което малките пространства вътре в дъската, в липовата дъска, се запечатват от пчелния клей и тая дъска резонира по друг начин. Неговите цигулки са ненадминати до ден днешен по звук. Нали? Така, караме нататък. Има една много лоша болест при нас. Старци берат хмел, запомнете това. Това е старческото черногледство. Ние ставаме едни кисели, ставаме едни, ако щеш и озлобени, ставаме, няма нищо розово пред нас, бе, няма това, няма онова. Тогава именно ни помага пчелното млечице. Нали казахме, дига самолет. И още ред други работи. Вкарва в нас самочувствие. А ние сме едното самочувствие. Бе. Ние ако нямаме самочувствие, фърляме се и се самоубиваме. Чудиме се защо живеем и питаме: има ли смисъл това, има ли смисъл в онова. Самочувствието ни кара да вярваме, че утре ще дойде нещо по-хубаво, че ние ще се наложиме, бе, че ние можем, бе, че така. Ето пчелното млечице помага в този много важен момент. Сега, когато говорим за пчелно млечице, за пчелен клей, за мед, ние ги използваме в една класическа рецепта. 1-10-100. Значи на 1 грам пчелно млечице слагаме 10 грама клей и слагаме 100 грама мед. Защо? Меда консервира всичкото. И ето аз и днеска сутринта си взех моята доза. Нали вижте какъв съм млад си и зелен? Така, защото медът извлича от прашеца витамините му.
без да разрушаваме целулозната обвивка, което е трудно. Медът консервира и пчелното млечице и от тая смес 1:10:100 достатъчно е по една лъжица 2 пъти дневно да взимате, но не метална лъжица. Дървена, пластмасова, която искате. За да получите точно в този сезон една комбинирана защита срещу респираторните инфекции, срещу вирусите, които идват, срещу лошото настроение, срещу старческото мърморене, срещу каквото искате. Не дейте цяла година да го взимате, скъпо е. Нали? Аз не мога да си го позволя, им съм професор, ама като съм професор, пенсията ми също. Но, като покрия този сезон, следващия сезон, тогава излезоха салатите, тогава излезе пресния лук, тогава излезоха други работи, които не държат, нали? И ето става така, че няма нужда. Но дойде ли пак този сезон, пак тези смеси да са на линия у вас, за вашите деца и за вашите близки. Много интересно е, че доста хора страдат от депресия, от нерви и от безсъние. Аз предлагам чай от маточина, акациев мед и прополис. Тия 3 съставки и се оправяте. А що се касае до ишиаси, лумбаго и въобще такива старчески куцания и това и онова, и артрити, ожилване, за което вече ви говорих. Така, сега аз смятам да ви нагостя с някои неща, които съм направил и които като най-напред ще почваме с чая. Дай да им дадем на тия хора по един чай. Ето го подмора. Ето го. Кажете малко за пчелния восък. Вижте какво. Пчелния восък, той носи топлина. Той носи и различни вещества, дори и витамини. Обаче той не е вълшебно лекарство от типа на тия другите, за които ви разправям с въодушевление. Но и той лекува. Например, пчелния восък се прилага много добре, където имате натъртвания, където имате изкълчвания или където имате възпален нерв. Възпален нерв, който повърхностно така сипе вътре колкото искаш. Цялото сипе. Той от топло се влияе. А пчелния восък точно това задържа топлината. Освен това, той излъчва и редица други вещества, които позволяват да се получи едно лечебно въздействие в тази област. Освен това, пчелния восък е незаменимо средство в козметиката. Незаменимо. От едно време. Нали? А сега напоследък още повече. Знаете ли какво става с козметиците, тия салони за красота? Идват при мене да учат за пчелните продукти и да слушат тия работи, дето сега на вас ви разправям. И разправям на една Лилия Александрова се казва, има в София до Попа, Патриарх Евтимий, салон за красота. Викам, Лили, аз ще ти намеря пчелен мед, с който вие правите спа процедурите. Нали сте чували това? Спа, хотели, спа. Това знаете ли какво е? Това е масаж с пчелен мед, който извлича токсините от организма и при едно ловко прехвърляне получава се една такава топка желе, в която са всичките ненужни вещества, всичките токсини. Ето това е главното такова. Трябва да изтини, това е топъл, мерим се. И ще духаме. Така. И сега викам, дай ще чудесни. Вика, слушай бе. Ако мой пациент дойде и види, че аз не разпечатам английски препарат, той никога няма да дойде повторно при мен. Да го разпечатам с английския му надпис, с това суна. Казвам, Лили, той англичан иде тук да си купува веществата и ги прави с надписи, с шарене и ги продава. Аз го знам, вика. Ама он не го знае, дето ми насои парите, дето трябва да го масажира. Сега аз написах писмо, има на козметиците дружество, имат вестник, имат списание, имат това, онова. Глас в пустиня.
Написах им: дайте бе, ще ви дам гаранция, ще ви дадем сертификат, използвайте нашите продукти бе. Те са хубавите, те са, които ходят до там, па се връщат. Знаете как. Нема. Така, бай Петре, какво става? Ще го бъдете. За прополиса да се разкаже, за кой как да се ползва. Технология за получаване на... Аз сега ще занеса да огледат пчелите. Добре. Прополиса, за получаването му, вие знаете, пчелите запълват всяка цепнатина в кошера с тази смола. Най-напред, съществува едно погрешно мнение у химици, че прополиса представлява само тополова смола. Не е верно. Прополис пчелите правят най-напред от плодови дървета, защото те най-рано цъфват. И вие знаете, като отрежете една круша, една череша, веднага излиза смола, за да покрие отрезаното место. Тоя клей, те го носят в кошерите и след това го размекват, като го смесват с слюнката си, и се получава така, че те живеят в прополисова среда, в прополисова атмосфера. И иначе нямаше да са живи. В един кошер през летото има 80 000 пчели. В такова тесно пространство в гнездото, нали? Няма болест обикновено. Нали? Защо? Той прополис убива всички други микроби. Нещо повече. Знаете, пчелите не заспиват, пчелите работят на тъмно, пчелите работят денонощно. Майката също. Всичкото това се прави, ако го има прополиса, и ако го нямаше, те ще да измрат, защото ще дойдат болести. Толкова сгъстени индивиди, щом са на едно место, много лесно идват болести. Ето, вижте захарната тръстика. Страни, в които се произвежда монокултура захарна тръстика, това е Куба, това е Бразилия, ами те още използват ДДТ пестицидите, иначе не могат да произведат. Толкова много вредители и неприятели има вътре, защото тая тръстика расте, създава база и тия неприятели и вредители растат. Да, кажете. Няколко въпроса за прополиса. Да. Ми казва, че сутрин съвсем ме чуваш, прополис на главно с много вода пие. Опасно ли е това нещо, например, някъде в червото да не е опасно, не. Пийте и вие. Пийте и вие. Или си вземете на капки. Друг въпрос. По какъв начин сода биокарбонат разтваря прополис? Не знам. Защото вие преди малко казахте, Да, разтваря го. Това аз го знам от руската народна медицина. Смисъл, солта се разтваря в вода и се добавя прополисът и ви... Да, малко вода. Те стане кашичка и слагате и прополиса и ще чакате, не веднага. Пак ще минат дни. Обаче това е най-лесният начин на разтваряне, без да слагате спирт. Спирта много често пречи на другите ни манипулации, нали, на лечението общо. Защото спиртен екстракт, това е известно 100%. Казвайте нататък. по какъв начин могат да си направят прополис на прах? Какво да си направи? Прах. Да. Едното е като го стържите, обаче вземете пластмасово ренде или някакво друго. Не метално. Да. Освен това, купете си прополис на прах. Струва по-скъпо. Струва от 50 до 100 лева килограм. Хората го правят на прах. Ако имате пчели, сложете вътре, има едни толкова големи пластмасови дупчици, да, мрежа, пластинки. Пчелите ги запълват и след това, като ги разклатите така, пада прополис на прах. Другото е, нарежете прополиса на парчета, пак с дървен нож. Сложете го в фризера. Като замръзне, той си чупи като стъкло. Сложете го в дървен халан и го щукайте. Да, само да няма метал. И като го щукате, след това ще го пресеете през марля. Ето ви го на прах. И го слагайте в мехлеми, най-вече за мехлеми, нали, на прах, или за каквото друго искате. Друго? Моля, кажете, господине.
да не мисля обстановка, наближава грипа. Да. Аз ви моля, така специално да говоря за делството, как може да се използва като профилактика и като лечение за това делството. Вие знаете ли как ме учихте в десетката? Мене. Защо? Аз съобщих преди 1 месец на правителството. Имам контакт с тях чрез една евродепутатка, тя се казва Моника Панайотова. Така. Диабет тип А и пчелни продукти. Ликува ли се? Да. Диабетът се лекува с пчелни продукти. Преди всичко, медът не е противопоказан за диабетици. Това ви го казвам съвсем отговорно. Сега, не става въпрос да ядете, ако сте диабетик, мед с лъжици, нали? Но 25 грама, което значи една супена лъжица на ден, спокойно на моя отговорност. Защото меда дава самочувствие, меда дава сила, те ги изплашат, те ги правят болни на сила. Нали? Какво е диабетик? Нещо с малко увредена обмяна. Ами ти като му внушиш, че не може да яде това, че трябва цял живот на диета, че това, че това... Ами на него му иде да се гръмне. Казвайте, че се уморих. Как може да се снабдим с вашите рецепти? Много лесно. Книга някаква? Моля? Книга. Аз нямам книга и съзнателно не пиша книга. Ето, например, аз сега публикувам един пчеларски календар. Ама не какво трябва да прави през януари пчелара, това всеки го знае. Или каквото той направи, толкова. А какво става с пчелите в кошера? Къде са? Къде е кълбото? Отпред ли е? Отзад ли е? Нагоре ли отива? Къде отива? Какво става с него? Това е важно. Биологията на пчелите в този месец да знаеме ние. Защото на базата на това можем да вземем някои мерки. Така. Като влезеш в магазин за пчеларски стоки, ще намериш 1000 книги. Една не е съвестна. И аз за това не пиша. Питайте къде. Ще ви кажа. Аз започвам по интернет да пиша ли, да публикувам ли, как се казва, електронно да публикувам. Който иска, може да си го купи на една много евтина цена. Всичките тези рецепти. Да. Аз тези рецепти съм ги публикувал в 2 вестника в разстояние на много години. Единият вестник беше вестник Здраве. Може би го помните. За да излезе този вестник, тогава германци стопанисваха всичките тези вестници. Имам предвид 24 часа, труд, жената днес, той. Те бяха решили да направят едно маркетингово проучване и аз да съм сред хората, които са питани. И идва главната редакторка, тя се казва Маркова и е 3 пъти колкото мене. И каза, кажете вие, искаме да издаваме вестник. Има ли място за вестник у нас? Нов. Ако има, какво вътре трябва да пише? Ако има, и това трябва да пише. Кой ще го чете? Ако има и има читатели, колко да струва? И аз отговарям следното. Има място за вестник, но той трябва да е насочен единствено към здравето. Защото това интересува хората. Ще го четат главно пенсионерите. Те само от здравето си се интересуват и горе-долу, и от внуците по-малко. И за тех вестника трябва да струва не повече от 20 стотинки. Толкова. Така го и направих. Повече от година излиза този вестник. Почна с челната страница, посветена на мене. Всичко така. И отгоре пише: меда лекува 101 болести. И оттам нататък аз написах за всяка болест, на повече от 120 болести, по 10-15 рецепти. Не всичките съм измислил сам. Взимал съм ги от народната медицина на всички славянски народи. Това са руснаци, това са българи, това са поляци, това са белоруси, това са украинци. Всички те имат това ценно народно творчество. Оттам съм ги взимал. И за 1 година всичкото това и вестника после фалира. След това още един път поправени ги отпечатах в пчеларски вестник. Повече от година. Сега почвам да ги печатам в Пчела и кошер.
Но всеки път добавям нови, защото старото ще отвори стар вестник и каже, това е сега пък стар вестник. Така че в Пчела и кошер тези рецепти една по една ще излезат. Сега съм още на ниво общи приказки за общи средства. А после ще стигнем до рецептурник с точните рецепти. Какво стана? С чай или няма да правим чай? Добре, видяхте чая. Продължаваме нататък. Все едно, че сте го пили. Сега, аз тук имам Ама защо не става? Сметаш, че е много горещо. Дай бе, той ще го духне, че е така. Няма как, само можем да покажем как, защото, нали, все пак нямаше цепка, няма как го прицели, няма какво да се... Целта е с топла вода си на без... Добре. Няма. Сега. Ето един мой подсладител. Казах ви за него. Отваряте тук, навеждате и почва да капе. Ето. И искате. Вътре има достатъчно мед и други съставки за 50 чая или за 50 кафета. Като освен това няма захар, а е лечебно. Его. Продавам го 5 лева. Сега, другото, което искам да ви поднеса, елате тук, моля, които от вас искат, това е хемендекс. Яйца с шунка и с подмор. Аз ще хапна и вие ще хапнете. Няма да се отровите. Ще видите колко е вкусно. Кокоши, най-обикновени яйца. Пържени яйца с бекон. Шунка, бекон и подмор. Ети умрели, същите пчели. Който иска да идва, имам 5-6 вилици. Айде бе, пчелари, по 50 години гледате пчели, не знаете, елате да го видите какво е вкусно, бе. Все такова ще ядете. Заповедай. Та ще ги изведе. Вземете си вилица, не имах повече вилици. Вземете. Чевички ли? С подмор. Да бе, ще ги усетите вътре. Така. Така. И за бира, и за всичко става. Пробвай, бе, дедо Петре. Чувстваш ли ги? Да, няма измама. А тук видяхте ли го това? Това е страшно. Това са само коремчета. Вземете си отвътре, а това е акациев мед, най-хубав. Вземете да видите, няма да ги почувствате. Аз правя крем брюле, госпожа, с коремчета и не могат да разберат какво има вътре. Да, с меда го вземете заедно, а така. Да видя какво. Коремчето от... Да, от гърдите надолу. А вътре и жилищния апарат.